А вие, уважаеми зрители, имате ли таблет? А? А? Ще гледате ли новия сериал Призма? Не забравяйте таблет. Ако нямате, купете си. Задължително. Здравейте, казвам се Милен и участвам в новия сериал Призма. Наскоро изляха 4-те трейлера. Мисля, че сериалът е много сполучлив. В сериала аз играя лошия герой, както винаги. Ще ви разкажа някои интересни случки по време на снимките. Една от случките беше, когато трябваше да снимаме другия герой, който трябваше да бъде блъснат с кола, карана от мен. Беше много интересно. Ще видите в самия сериал как изглежда наистина. За първ път не се случва да блъскам човек с кола. Да се надявам, че е последен път. Искам да благодаря на снимачния екип. Справиха се чудесно, както и на останалите колеги от снимачния екип. И мисля, че се получи много сполучлив сериал, който би заинтригувал всеки. Благодаря.